Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CDTV, X-Factor, полуфиналите, как се казвате, момичета? Аз съм Дивора. Аз съм Любов. Стига, бе. Да. Много хубави имена. Мерси. Значи, твоето име? Не знам. И ти не знаеш? Не. Какво ти дреме, бе? Кои са ваши фаворити в X-Factor? Ангел Моисей. Ангел Моисей? Да, да. На кой? Ангел. На Ангел. Да. Косата носи. По косата, нали? По косата. Добре, какво ще пожелаеш на брат ти? Еми... Да, са си същите и да не остават да ги променя света и обстановките между... Той твой брат ли? Не. Кали, а ти какво ще... Раснала с него. Раснала. Не си му гадже, я кажи. Не. Моисей? Не. Не, да. Не. Да. Не. Какво ще пожелаеш на брат ли? По-голям ли ти е? По-малък ли? По-голям. Какво ще пожелаеш на батко? Еми, да има повече време с мене, ако можеш, защото много ми липсва и да. И да игра на сляпа баба. О, като малки направо сърце в момента игра. Да. Така ли? Да. Hotspot.